Новият ми промокод за 10% отстъпка в OZON.BG е ROS19. Благодаря на всички, които го ползват, защото така помагате на канала да съществува. За мои тениски, сюшири, шапки и раници, линк в описание. Коста Хорас! Добре дошли в Смееш се, губиш 3.0. Хора, казвам ви го сега, в този момент ви го казвам, че на Facebook страницата ми след този клип ще направя пост, на който вие да поствате тези видеа, на които искате да реагирам. Гледайте да не са дълги, става дума за няколко секунди, просто такива, които да не очакваш, те ще стане и така да ти стане смешно. Но, хора, преди да започнем с този клип обаче, имам една много хубава новина, която ще ви съобщя сега. Нов мърч! Така, хора, това е новият ми мърч. Както виждате, Рос Арми 2019 година. Много ме кефи черно, със светло-зелено. Смисъл, аз така си го поръчах, защото аз съм фен на черно със светло-зелено. Тъй като, нали, Razer. И още нещо, хора. Бум! Имаме втори дизайн. Имаме втори дизайн, на който имаме ROS Рос. За те, които не могат четат. Много благодаря на всички, които си закупувате от тениските. Знам, че не ги промотирам чак толкова много, но в крайна сметка всяка помощ е помощ, хора. Благодаря! Код ROS19 в OZON.BG за 10% отстъпка, като до излизането на FIFA 20 също така можете да ползвате промокод ROS-FIFA, който ви дава 5% отстъпка вече на намалената цена на играта. И знаете, RDS.BG 3% отстъпка, код ROS. Майко! Ама така е, по-добре е да има спонсорство, партньорство, отколкото да няма и да няма клипове, нали така? Arthur, get out of the tank! You're not my daddy. Get out of the fucking tank, I am your dad. You're not my dad. I am your dad, get out of the fucking tank. I'm in a tank, hey, and you're not. I'm literally in a fucking... Добре, окей, добре започваме. Страхотна, нали, връзка между баща и син. Добре, тежки нокаути. О, тук ще го удари, нали? Това ще си е нокаут. Едно старт. Това не беше забавно, принципно. Аз съм против насилието. И после играе GTA 5 и избива всичко живо в играта. Я, Антуанчо, какво си ми пост? Ева ти много забавен си бил, бе! Бре, канала ми, смееш се губиш, а? Ха, съм смешно. Fail Army клип, wannabe. Вау. Паркур. Всъщност аз съм така, няма какво му се подиграва на момчето. Имам чувство, че днеска наистина няма да се разсмея. Добре, между другото чудих се защо пише I can't stop watching this и определено искам да го видя отново. Това беше уникално. Епично. Втория път ми беше по-спешно от първия. Между другото, искам последно само искам да го видя. Уникално. Добре, това беше най-доброто до този момент. Не знам, имам странно чувство за хумор май. Pupper ran like in the cartoons. Добре, бягал е като в анимационните филми. Да! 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 Кучета! Смях! Всичко! Бак, бак, бак! Тик-ток! Look at the way it's looking at it! Please, get out of here! Get out of here, man! Shit, I'm saying! Okay. Добре, окей, okay, смисъл... Когато говоря на английски, аз имам някакъв си акцент, български, по принцип. Но не мога да разбера защо... Смисъл, в миналия клип се провалих на... Гулу, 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 гулу! Нали, или... Дайнгерас! Я пак... Please, get out of here! Get out of here, man! Shit, I'm saying! Okay. What you going on, my man? What you going on? Това ще бъде to be continued! О, това беше добро. Това беше добро. Доброто старо време. Сериозно ли? Не знам. Вижте му физиономията просто. Може би това е най-смешното от клипа, ама...
Заглавието... А, добре. Моята първа среща с дърво. Добре. Как се даде каската? Само погледай, само каската. Добре, окей. Okay. На много видеа съм на ето е толкова да се разсмея, обаче не мога. Явно днес къде аз се получи. Кучета. Животни, винаги може да е забавно. Да, да, да. Стига, бе, брат! Какво? Какво? Голямо нещастие! О, рет! Рет! Въобще няма презда за кой ме е смешно това. Ще ти скъсам задик, е! Лаби! Е, лаби, бе! Между другото нещо, което не знаехте може би за столовете DX Racer, ако си ударите краката долу, долу в основата в колелцата, адски много боли. Добре, как да застебем перфектната снимка в GTA? Find a suitable subject for your photo. Добре. Да намерим човек, който да подхожда на снимката ни. Пуснете си камерата. Приближете. Използвайте... Дали, фокусирайте. Нещо не разбирам. О, това беше много добра, човек. Уникално, хора. Уникално. Не. О, това беше много добра. Окей, нека да ми това клипче. Може да е яко. Уникални са. Наистина някои хора имат... Кратко, точно, я. This place is barely even haunted, like, what the hell? Bro, this place is haunted, trust me. Whoa, what the hell? What the... What was that? Jared, I better... Jared, is that you? What the fuck? Добре, мисля да приключим. Окей, хора, надявам се да сте се забавлявали. Имаше наистина много добри. Имаше такива, които заслужаваха някой да се разсмея на тях. Но естествено в коментарите пак ще има: аз да се разсмея в вас, топнята. Или... Съжалявам. Съжалявам, че не са ти дарили с чувство за хумор. Благодаря, че бяхте с мен, хора. Благодаря за подкрепата. И ще се видим вече в следващия клип. До тогава. И бъдете здрави.